Сега ако искате, сега ще ви покажем къде са GLI коиновете. Ето и да знаете. Даже може някой вече да ги е взел, но едва ли. То беше там. Сутринта, ако ги е взел някой. Единия беше от камъка. Да, той се още тук. Ако затворим да не се вижда. Той се вижда малко. Ой, идва джук. Ето тук да видите хубаво, че се вижда. Чакайте. Значи, сега и там казана беше единя. Ето той се вижда. Другия... Стояне, другия, къде го скрихме, бе? Да, сети. Другия е тук. С плюшчето. Така, там ще седи. Само ако има много силен вятър, най-много да фръкни. Ама сега, чакайте. Ще го бутнем някъде, дето да се държи хубаво. Да не може да фръкне. Ето така. Но сега. Защото не е много хора са сега тук в Тополовград. Едва ли ще туристи много. Но и в Старата Гора ще крием. Защото там може да правим. Че няма да дойдеш. И ето го другия, който беше удивителният знак. Внимателно. Сега. Елате да скрием и другия GLI коин. Може за малко научката ти. Добре. Който е тройката. Сега това е GLI коин от цифрите. Но по-скоро идеята я бях взел от един, дето ме е мой абонат, тройката. Така се казва в YouTube каналът му. И взех идеята от него. И с тая идея се сетих да направим числата. Сега, къде ли да го скрием? В пясъка. Ето тук. Пясък. Добре. И тъй да се вижда. За да знам, че е там. Това желайкона. И да. Това ще от... Сенко правиш. Защо правиш гривна? Ти моля се на друго да правиш. Ами трябва просто да си вържеш това около ръката. Да. И сега, чакайте другия GLI коин, който ще е шестицата.